Даване на телевизия Евроком. Сега в студиото е Слави Василев. Добър вечер. Добре дошли, здравейте, господин Колев. Много ми е драго да ви видя. Ще оцелее ли според вас с глобката? Тя с глобката е мъртва и толкова е мъртва. Аз се чуда с какви последни сили, откъде намират умъртвеното тяло да прави последни движения. Не случайно, извинете, ви задавам този въпрос, защото ние, не знам дали знаете, всеки ден имаме анкета. И днес въпросът е точно такъв. Ще оцелее ли с глобката? Сега виждате, до този момент 813 души в продължение на 3 часа са отговорили. 59% смятат, че няма да оцелее. В това число сте и вие. На 31 да и не могат да преценят 10%. Знаете ли, аз смятам, че и хората, които са отговорили и да, и не, имат основания да отговорят така. Да. Толкова безпринципна, безгръбначна, недостойно поведение на партиите, които са съставлявали мнозинство и продължават да го съставляват уж. Да. Че човек не може да се ориентира. Това е последните дни от неделя, ако не се лъжа, от първата пресконференция на ГЕРБ. Сигурно помните, когато излезнаха вечерта и казаха утре до 12 часа трябва... Всичко, продължаваме да, промяната да са кандисали. Отиват утре 12 часа и казват, абе, знаете ли, какво, още един ден ще ни трябва. На следващия ден 12 да дойдат, 2 да дойдат, 3 часа, отиват там Мария Габриел, дава една папка, тепа министрите не били казали да. Ама това е подигравка, това е падение, това е... Аз такова нещо не съм виждал никога, не съм си представил. ГЕРБ са все пак сериозна формация. Да. Могат ли да постъпват толкова неуважително, противоконституционно обстоятелство, че отидоха при президента представители на различни парламентарни групи. Въобще това е падение повсеместно. И затова казвам, че хората, които са отговорили да и не, имат основания. Човек не може да се ориентира. Добре, не мога да разбереш какво. Защо толкова настойчиво се прокарва тезата, че България няма нужда от избори? Защото тази теза е угодна за онези политически формации, които знаят, че отивайки на избори, те ще трябва отново да се сблъскат с електората. И тогава какво ще кажат? Продължаваме промяната. Вие представяте ли си ги? Нали, до сега беше Бойко, че го арестуват, че го чегъртат. Нали, все благородни цели. Аз съм съгласен с тях. Принципно. Нали, направихте правителство с Борисов, прегръщахте се, пиехте мазни турски кафета по скутовете, Пеевски и той за разкош там в цялата тая конюнктура. И сега тези хора, като отидат на избори, какво ще кажат? Нали, аз с нетърпение очаквам следващата кампания, за да видя кой какво ще каже. Добре, според вас, имало ли е истински преговори? Или според, реални, или истински, както и да е? Според мен е имало. Имало да. Е, защото поне от детайлите, от публично достъпната информация... Разбрах от Борисов, например, вижте какво нещо са. Как се казва, как си търгували министрите. Твой министър ще отиде шеф на БЕХ, а па аз ще сложа моя министър. Да. Твой министър на отбраната, сега 9 месеца ще го оставим така, па аз... И това е такава недостойна търговия. Така че след като имало такава информация излезне публично, вероятно са се пазарили. Аз за първи път видях и нещо друго по време на връчването на мандатите. Мандата се връчва на Мария Габриел, а до тях бяха застанали това първия ден, когато беше. Точно така. Продължаваме промяната. Кирил Петков, да. Денков. Искате ли тогава да ви кажа? Първо ще кажа, че това е противоконституционно. Член 99 от Конституцията казва, че най-голямата парламентарна група отива с кандидат за министър-председател, за да получат мандат. Да. Те отиват от две парламентарни групи. Както и да е. Това, да кажем, не е направо впечатление на никой, само на хората, които имат някакво отношение към правовия ред и конституцията. Очевидно, първата и втората политическа сила в парламента нямат отношение към конституцията. Както и да е. По-така ще ви споделя нещо, което така дочух, струва ми се истина, че на тази въпрос на първа среща Кирил Петков и Денков отишли, за да са сигурни, че Мария Габриел няма да върне мандата празен. Така ли? Да. Да я държат за ръка, да й треперат, за да не върне мандата тя празен. Така че
българската политика е вече... Тя винаги е била, но сега вече е дъно. В този случай, кое е по-доброто? Избори или правителство? Избори, вие казахте избори как? Да. Винаги изборите са... Добре, ма, не ви ли се струва, че по-опасният момент от цялата тази история, която проследяване е, те като че ли непрекъснато губят доверието на хората? Точно така. По този начин, точно да. Точно така. Аз честно да ви кажа, естествено, всеки един човек си задава въпроса, добре, сега какво правим? Абсолютно разумен въпрос. Отговора на този въпрос, без да се появи нова политическа формация, която да ознаменува авторитет, който липсва до този момент, няма наистина нищо да се промени. Новите избори, които вероятно ще произведем, предсрочни парламентарни... Вие казвате вероятно, но виждате ли, че те се стремят да няма избори? Затова казвам вероятно. Да. Смятам, че сглобката си е отишла, но може и да се разберат, защото при тях принципи няма никакви. Така или иначе, дали ще отидем на избори или не, ако няма нова партия, за сега няма такава, която да разбута разположението на силите, пак ще бъдат ГЕРБ и Продължаваме промяната и ДПС. Няма, не виждам Костадин Костадинов да порасне толкова много, че той да вземе, да стане втора или първа политическа сила. Нали, на дадения етап поне социологията не го показва това да се случи. Да, но аз не мога да си обясня нещо друго. Защо се опитват да ни представят, че предстоящи избори са една невероятна трагедия едва ли не? Ма защото това са празни хора, които нямат никакво съдържание, господин Колев. Те са... Там казват добър ден и ти трябва да погледнеш слънцето къде е. Ами така е, но виждате, че утре ни предстоят много така интересни преживявания, може би. Утре, други ден... всеки ден ни предстоят интересни преживявания, да гледаме падението на тази сглобка, как си отива пред очите ни и да гледаме най-вече, надявам се, гражданите вече да започнат да добият представа не само за състоянието на морала на политиците, отдавна знаем, че той е в канализацията, но и състоянието на политическата система като цяло. Аз смятам, че парламентаризмът не работи. Той е изчерпан като модел на управление. Обаче има нещо много интересно. Не знам дали сте следили новините от последните часове. Споменахте Костадинов и Възраждане. Възраждане са внесли в Народното събрание законопроект, обърнете внимание, за излизане на България от НАТО. Е, той Костадин и той, разбирам го, не му е лесна задачата, но опитва се да привлече внимание върху себе си, чрез нещо, което не смятам, че... Първо не смятам, че е в интерес на България. Не защото България не трябва да членува в НАТО, ами защото България без НАТО е гола като пушка. На този етап вече, да. Това е все едно един гол човек да го пуснеш на улицата и той да намери пътя си. Няма как да стане. България е толкова незавидно положение и по отношение на отбраната, но не само и отбраната, и здравеопазването, и образованието, че... Така че ние не можем да не сме в НАТО. Следя новините и направо се очудвам. Не обръщайте внимание, колеко се така усмихвам. Господин Денков, какво е казал преди малко? ГЕРБ се да се прекъснаха преговорите и трябва да се обадят, за да кажат как да продължим. Не бе, тези хора са вече... Детската градина ми се струва далеч по-сериозно място. Това е падение. И е хубаво, че се случва пред очите на хората. Да. Хубаво е да ги видим какво представляват. Ето го. Да. А той сега в Брюксел днес е подкрепил ядрената енергетика като енергетика на бъдещето. Енергия на бъдещето. То оставаше и това да не направи. Да. Нормално е да го подкрепи. България е ядрена държава. Няма нормално мислещ българин, който да не иска България да продължи да бъде ядрена държава. И калпавия ни политически елит оставаше и да не го подкрепи. Аз не знам, вие видяхте какво се случи по време на погребението на патриарха. Бог да го прости. Да, светла му памет и всички тези БТР-и, тези, не знам,
Заслужават ли... Честно да ви кажа, четох един анализ, че церемонията за погребението на патриарх Неофит е така с доста символика, включително БТР-а, който е заемал мястото на едно време винаги царските и така на погребения конете, с коне. Да. Сега коне няма, понеже няма 6 еднакви кони в България. Ще ползваме БТР-а. Аз честно да ви кажа, по-скоро там мислите ми са, дано Светия Синод да намери смирен, духовен, изправен водач на Българската православна църква, защото винаги в най-мрачните моменти българският народ се е уповавал на православието и смятам, че сега е момент, в който имаме нужда от така от силен и смирен водач. Но дори, аз не случайно ви попитах за това, защото дори това ни ги смири малко. Смъртта на патриарха. Да. Беше новина един ден за тях, след което се продължи с глобкаджийските им с този безумен цирк. А мислите ли, че ако има избори, ще получим пак същото? Те нали с това ни... Честно да ви кажа, научих се да не вярвам на социологията, първо. Да. Второ, смятам, че няма как да е същото. Защото ако продължаваме, промяната не се сринат след това. Аз стигна до заключението или че изборите са тотална фалшификация, или че има хора, които гласуват за продължаваме промяната, след като те направиха точно обратното на това, което заявяваха, че ще направят. Ако те продължават да събират подкрепа, аз не знам бих искал да се срещна с тези хора, да видя. Това аз не мога да си го обясня. Така че, според мен, няма да бъде същото. Така, позицията на президента, как я оценявате до този момент в тази наистина критична ситуация? Президента, както винаги, умее да гледа дългосрочно и той е видял, може би по-далече от всеки един друг, че най-адекватното поведение в настоящата ситуация е да оставиш уважаемите партии да забъркат кашата, която те очевидно забъркват с огромна сила и мащаб. Да. Той знае, че това, което правят Борисов, Кирил Петков и Делян Пеевски, няма как да завърши добре. И се надявам това да е част от негова стратегия, в която той в най-подходящия момент, когато вече партиите до такава степен са дискредитирани, че той да скочи. Това е изцяло в сферата на пожеланията и на анализа. Нямам идея дали ще бъде. Така, аз не знам той какво си е мислил, гледайки целия този така спектакъл. Бил е потресен. Да. Потресен. Какво да си мисли? Това е... Всеки един нормален човек е потресен. Това е потрес. Аз все си мисля, че утре няма да има гласуване в парламента, но едва ли. Вижте, с тези заявки, които си ги казаха, Мария Габриел и лицето на мафията, Асен Василев, не знам той... А вие представите ли си красивото лице на мафията като министър-председател и като министър на външните работи отива на посещение в чужда държава и там заглавията са. Пристигна, Не само заглавията в чужбина, те не са толкова значение. Как тези хора ще седнат утре в Министерския съвет? Значи ти си му казал, че си лицето на мафията и после... Си приел той да ръководи състава на Министерския съвет. Да, няма да се извиня на дамата Габриел, мога да се извиня, но няма да се извиня на... Извинявай, смисъл, вие сте децата в втори-трети клас са по-така. Това е несериозно. Това показва, че хората, които управляват България, са негодни, некачествени, не са за това. Но това показва, че и тая система, политическата система, тя не кара свестни хора да отидат напред. Тя само утайката отива. Вие бяхте прав в началото, като казахте, че според така нареченото споразумение, ако има такова, трябваше да се ротират само Мария Габриел. Премиера и Денков.
Обаче, според Конституцията, пък всичко трябва да започне от начало. Това е така. Член 99 от Конституцията, при оставка на действащия министър-председател, се завърта отново с ново начало, с консултации при президента, с връчване на проучвателни мандати на кандидата за министър-председател от най-голямата по численост парламентарна група, после втората по численост парламентарна група и това... Тези рокади, кому са необходими? Господин Колев, кому е необходимо това безумно управление? Аз бих задал този въпрос, нали? Но трябва да има някакво управление. За съжаление, алтернативата пред българския народ е или да има безумно управление, или да няма управление. И естествено, безумното е по-малкото зло. Знаете ли, тук искам да разширя разговора в една друга тематика. Да. Това, което с глобката направи, освен че по същество от управленска гледна точка абсолютно нищо не свършиха, те направиха едни промени в Конституцията, които реалният им смисъл беше да затворят и да отрежат крилета на президента Радев с назначените от него служебни правителства. И сега много ми е любопитно как сготвената конституционна манджа от Делян Пеевски, който е писал, както самия той каза, заедно с Кирил Петков, одобрена от Борисов, как тази манджа, извинявам се за израза, ще проработи при положение, че президентът няма да може да избира негов екип да управлява държавата, а ще трябва да избира от предварително вече описани в Конституцията лица. 7-8 човека, не ги знам колко са. Да. Те не са 7-8, те са 4 плюс техните заместници. Да. Но това означава, че връзката с отговорността се къса. Това никога не се е случило в България. Той затова ли се пошегува президента, като каза и ги започвам по домовата точно книга? Точно така, по домовата книга. След като Народното събрание и конституционният законотворец искат държавата да пропадне, тя ще пропадне. Защото, господин Колев, ако президентът избере, той ги кара по домова книга. Първо, шефа на БНБанк, губерньора на БНБанк. Да. И губерньора на БНБанк може и да не приеме, може и да приеме. Ако не приеме обаче, само една хипотеза дискутираме. Представете си, че и другите не приемат. Вие не може да накарате някой на сила да стане министър-председател. Така е, да. Това създава едно абсурдно положение, което се нарича вакуум на власт. И теоретично, смисъла на всяка една конституция е в нито един момент да няма вакуум във властта. Под нито една хипотеза. Така е, но... Тази хипотеза, която Делян Пеевски, Кокорчо и другите сътвориха, първо създава реална опасност да има вакуум, второ създава реална опасност да няма никаква отговорност. Кой носи отговорността? Обаче, знаете ли какво си мисля? Те се страхуват, може би, от предсрочни избори, защото предусещат какви могат да бъдат резултатите за тях, особено за Продължаваме промяната, Демократична България и така нататък. Точно така. Те са в изключително неблагоприятна ситуация. Спомня ми се онзи запис. Да. Да. Как да го забравим? То показа как функционира българската политика отвътре. Така че те са в шах, има една много хубава терминология, цук-цванк. Да. Цук-цванк е, ти си на ход и който и ход да направиш, той ще е грешен. Той винаги е грешен. Те са в поента цук-цванк. Те, ако продължат да управляват заедно, грешно. Ако отидат на избори, грешно. Каквото и да направят е катастрофа за тях, за съжаление катастрофа и за обществото и държавата. Аз мисля, че ни предстоят интересни месеци. Със сигурност дано държавата не се сгромоляса. Ами, да, казвам ви, защото буквално имам, аз се опасявам, че това може да стане. Разбирате ли, с тези промени в Конституцията не преигравам. Да. Ние не знаем дали ще има и каква ще бъде властта на служебните правителства. Това е безобразие. Да, ми и много пропаганда напоследък, много лозунги. Така е. Вие виждате за какво става въпрос. Да ни ги цитирам днес сутринта в Нова телевизия бе цитиран, бе пуснат един запис на господин Василев, който казва тази Мария Габриел, нали, някак си... Нямат никакъв усет, господин Колев, тези хора. Къде се намират и какво правят? Значи, според вас, едва ли ще има преговори? Не, те преговори може и да има, едва ли ще бъдат успешни. Да. И бих се очудил безкрайно много,
ако реално... Аз се чудя как господин Бойко Борисов, той все пак е с голямо его, как след като те го арестуваха преди 2 години, мисля, че беше, сега започват да преговарят заедно. Борисов, ще ме прощавате за израза, но Борисов е един изключително хитър човек, да не кажа хитрец. Той винаги знае как да си защити интересите. Така че не го коментирам. България дали иска или не иска избори, ще разберем, когато те наближат евентуално. Аз смятам, че българите искат, предпочитат да отидат на избори, отколкото да гледаме. Ами и тази анкета, която ви показахме горе-долу, показва това. Да. Сигурно е представителна за настроенията в обществото. Благодаря ви. Мерси за гостуването. Сега ще видим кои ни бяха гостите през днешния ден. Да ви пожелая лека и спокойна вечер и да ви поканя да ни гледате утре точно в 16. Търси! Така, имах щастието да се запознавам с Светейшия. Както, впрочем, имах не по-малкото щастие преди това да се познавам и с кръстните му последните години на дядо Максим. Нашето православие е силно, преди всичко, разбира се, с Божията подкрепа, но освен това и тогава, когато българската държава е наясно със себе си, застава зад него, подкрепя го по цивилизован, разумен, модерен начин, тогава успехите на православието ни са безспорни. Госпожа Габриел има пред себе си 3 изхода. Единият е да се откаже, тя сама. Такъв прецедент имаше през 2021 година, през лятото, ако си спомняте, кандидата на Има такъв народ, Пламен Николов, заяви, че няма да представи предложения състав на правителство пред Народно събрание. Другата възможност е госпожа Габриел да подмени тези 11 кандидати, като поставя на обсъждане нови 11 кандидати. И нали, тук можем да разсъждаваме допустимо ли, не е ли допустимо това до какво би довело, но смяната им би могла да получи евентуално подкрепа, но извън Продължаваме промяната, Демократична България, които към този момент нали, не са дали заявка, че ако има смяна на оттеглилите се кандидат-министри, ще подкрепят. Имаме възможност да се учиме от богатство на ситуации, богатство на човешко поведение, богатство на грешки. Надявам се, че като новосформирана такава формация ще бъдем достатъчно мъдри да разберем всичко, което се случва, да го анализираме правилно и да не го допуснем в тези негови части, в които виждаме, че то не само не е продуктивно, ами напротив, превръща политическия процес в обект на, хайде ще кажа съвсем така направо, подигравка. Ние бихме искали политиката да си остане едно достойно занятие и то наистина да бъде продуктивно и тогава, когато някой попита, а мислите ли за хората, този въпрос някакси да остане да виси във въздуха като излишен, защото да е очевидно, че политиката е насочена към това да мисли за хора. Вече в последните часове повече никой няма да слуша какво се говори, защото то се обезсмисля. Значи, не мисля, че прилича на 2 сериозни политически формации, каквито претенции имат ГЕРБ и Продължаваме промяната, респективно и Демократична България, да се държат по този начин, да извиват как да кажа, конституцията и законите, да се държат по начин, който за мен създава допълнително напрежение и в обществото, защото и въобще за всеки, който следи, тъй като има ясни конституционни процедури, които според мен в момента сме на ръба да ги нарушим.